Здравейте хора, днес играем на Майнкрафт на арабски сервер. Аз имах текстчер пак, аз съм в 44. И днес ще играем едно срещу едно. Добре, PvP едно срещу едно. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете клипа. Добре, сега да почваме. Нали хора, някои правят така, нали? Така без да клякат, но аз трябва да клякам, за да правя така. Ще го приемете и вие. Добре, има също едно почваме. Чакай, спалнахме са. Добре, сега. Чакайте да си оправя лага. Тук ще е on, тук пак ще е on. Тук няма да е така. Тук трябва малко да почакаме. Айде, по-бързо! По-бързо, моля те! Моля те! Айде, моля те, много те моля! Ела тука! Ела тука, да! Айде! Добре. Как? Сега. Така. Тук ще е off. Тук ще е on, off. Funky. Don. Добре. Приемам. Супер. Тук един срещу един. Едно. Хайде, тук сигурно са почнали. Добре. Ей, приятел, как си? Що, приятел, тук играем само двамата. Нали? Да, приятел. Добре. Сега, ще почваме да играем. Да се организираме. Дай, тренировка. Тук ще правим такива демиджи, когато спамим. Добре. Ще почна. Не почна. Добре. Ехо. Там ли си мой? Човеко! Атакуй! Какъв бъкато си, бе? Ау! Добре, сега ще победим. Ще водим битката за нас. Битката за България. Ари ела, бе. Ау, май. Къде хакер? Дай. Хакер! Този хакер! Този не може да доближава и не може да така. Ау, да. Как и аз не знам. Този е попълен хакер. Попълен хакер. Оп! Избягвай, да. Оп! Избягвай. Шът. Оп! Супер. Дай. Бойна. Виж. Нема да оближава. Нема да оближава и мудре човека. Вау. Това нема да оближава. Той не ме доближава и ме удря. Този е хакер. Този е 100% хакер. Аз си казвам, той е хакер, Той е хак. Ма, пълен хак. Ей, къде си? Той е хак. Пълен хак. Аз не мога да ви го обясня. Добре. Няма ли някакъв друг сервер, бе? Само този свободен аз да джойна и да чакам после другите. Като чакам аз малко. Да се прави така. Сега да видим. Суп.
Супер е, супер. Супер. Просто... джойнна ти, бе. Значи ти джойнна. Добре, не ми прави драсти, защото аз да не те направя на... Що левна? Не левна. Ампратор. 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 5, 4, 3, 2, 1, Добре, 3, 2, 1. Let's go. Let's do this. Ехо. Ей, виж откъде е това. Ехо. Мене ма няма там, ехо. Ето, ехо. Не се кри. Не се кри мръсничката, клас. Закрийте. Закрийте, хай. Закрий. Как? Чакай. Грешка. Беше грешка. Майка му дейва. Сори, че тъсува, ама така. Какво да направя? Добре, ела. Добре. Що бегаш? Уп. Бой. Къде? Тука. Много съм зле, бе, брат. Направо съм мендил. Тук направо не описал е много. Направо не мога да ви кажа какво чувствам сега. Сега почна. Виж тая тук. Тя лети. What the fuck? Тя лети. Бате, тя лети. Бате, не дей. Не дей, батко. Батко не дей. Добре. Бой. Лес. Yes. Накрая. Добре, аз да мина от тук. Така. Дай му на дебелия. Добре, не, брат. Що бягаш с тя, бе? Що бягаш? Тя победи в устата. В устата да иба. Просто. Добре, още 3 игри ще изиграя. Разбира се, джойнат. Хората джойнат. Намерих. Добре. Аз джойнах. Какъв китаец си ти, бе? Китаец! Хей, Китай! Живееш ли в Китай? Бати лагор, това е... не мога да правя ти. Добре. Просто ще покажа един клип как да не лагва Майнкрафт. И почта. Китай. Пулен Китай. Как сервера мазал лагва? Как мазал лагва сервера? Бале. Балет ли играеш?
Дали ти играеш? Ура! Той е нещо мазал. Да! То е путка! Пълна путка! Добре, хора, изнявам се, че псувам, ама то просто не е опасен. Иди бе! Виж, запали. Запалката ли ще вадиш, а? Запалката ли ще вадиш, а? Къде той? Не видим. Къде той е, бе? Къде той е, бе? Батне му педераза да има! Извинявам се. Батне му, кура! Ей! Добре, хора, това ще беше от мен. Ако искате да се абонирате, натиснете там. Ако искате да гледате предишното, натиснете ето там. Аз бях това 44, не забравяйте да лайкнете, да се абонирате. И от мене, до скоро. Чао!